снима на мен, за да... Ууу, иска огишка. Мало да пише, искаш ли да пише към? Георги, Георги. Ще пишем ли? Нашата прекрасна родна страна. Давай да бъдем. Уважаеми зрители, ще ви представя следващият ти... Как ми снима? Чули? Това го пише в свитъка! Няма нужда да се хилиш! Деспот! Чакай! И достосни сходителни, деспот! Чакай! Ще преценя, Боже! Това ще преценя. Това не ми дадам танци. Тя го сви. Идвай, когато умират звезди. Не заспивай, светът е за двама. Уморен той безсънно, за теб ще следи. Даже мен, даже мен да ме няма. Не сънувай прегръдките, не. Зрители, за да ви представя следващата участничка, ще използвам своята естествена поетична дарба. Дайте за
още когато рецитирах, защо не съм аз лонче сило, с хобоче нежното напред, така но следва ти игриво, ще гаделичкам аз метен. Още това е едно стихче на Здравко Попов. Още от тогава поезията е вътре в мен и аз съм вътре в поезията. И понеже така се разчувствам от такива песни за любов, пък и днес е празник, ще се върна към корените на Яворовата лирика и конкретно към стихотворението на Лора. Евгений, моля те, не мога да перифразирам велики Яворов без музика. Душата ѝ е стон, душата ѝ е зов, защото тя почти е назначена, но също толкова е уволнена. И той решава Трифонов. Душата ѝ е тон под розов панталон. Кажете ми, що значат среща и разлъка? И ето аз ви думам, има ад и мъка, и в мъката конкурс. Душата ѝ е тон в хармонията ладова, в студиото влиза Лора Владова. Добър вечер на всички. Добър вечер, Лора. Извинявам се, че аз говорих за розов панталон, докато твоят тон днес е бял тон. По случай кой е да вряд. Бяло и черно, да. В теб се преплитат. Как си? Много добре. Много добре. Коя коледна песен ще изпееш? Това бижу какво е? Но то е най-скъпото в поп-фолк. Най-скъпото в поп-фолка? Да. Добре. Заповядай сега да оставим настрани поп-фолка и да се изправим срещу коледните песни. До теб е този прекрасен детски радиохор. Кажи сега какво ще изпее. Знам, страхотни са. Наистина искам да ги похваля, просто са невероятни. Ти да не си преподавател, бе, кой ще ги хвалиш? Изведнъж да ги хвали. Колко време на конкурс изглеждаш и си присъди да раздаваш. Аз хваля тук. Ти изпълняваш. Коя песен ще изпълниш по случай Коледа, Лора Владова? Ето тук ме хвана. Ака? Не, Кантик де Ноел. Добре, че академик, да. Недялко да ти подскажа. Това на френски означава новогодишна песен, да ти го преведа. Коледна. Добре, бе! Коледна! Коледна! Разбрах! Деца, вие поне може да ми се смеете. Особено близначките. Вие по френски сте много добри. Така, заповядай и спей тази френска, новогодишна, коледна песен. Благодаря. No!
Thank you.
фотоапарат X500 към Принда Канон Пиксма IP3000 и започнете да печатате. Легендата разказва за черния овен. Уникалната рецепта на уиски Black Crown е съхранила тази легенда. Black Crown Уиски. Силата на една легенда. Добрият зимен пакет Витанекс. Подаръци за повече приятни изживявания. Нескафе Голд и шоколад Nestle Емоция. С 27 лева време за разговори за 6 месеца. Само за 19 лева. Витанекс. Направете си незабравим подарък за празниците. Тази седмица в Треска за злато някой от вас може да спечели супер джакпот на стойност 109 946 лева. Коледната вечер – двойно забавление. Ако мислите, че сте бедни, а всъщност сте богати. Ако се намирате грозни, а всъщност сте красиви. Ако сте принцеса, а не знаете, гледайте комедията «Дневниците на принцесата» от 20 часа и... Ако ангел слезе да ви помага, не му отказвайте. Дори да се влюби в жена ви. Уитни Хюстън и Дензел Вашингтон. Жената на проповедника. Гледайте Дневниците на принцесата от 20 часа и Жената на проповедника от 22:30 в коледната вечер. Искаш ли, скъпа Лора, да поздравиш уважаемите зрители по случай Коледа? Много даже. Ще стоиш като циганче облечена. Гледиш по-скоро. Бебе, защо винаги с този глас? Виж аз как ти подавам някакси по... така аристократично. Много. Я се виж. Виса. Да. Виса. Виж ли как света вече? Ела тука. Уважаеми зрители. Айде сега. Добре, уважаеми зрители, напълно съм сериозна. Аз съм Лора Владова от Горна Оряховица. Да. Пожелавам на Славито и на Годжето и на целия бенд и на всички българи весела Коледа. В тихата и свята нощ се чувствам като една розова роза. В момента съм под прикритие. Но по принцип съм розова роза в розова мъгла. И надявам се, че сам няма да ме откъсне и да ще ме засади в кукубен. Или както казваме в Горна Оряховица, Горна Оряховица. Да. Ще ме прасни до Алекс. Да, или както казва фешън човека Зарко, той е много го обичан този човек, ще ме фъчне там до Алекс. Айде сега, сега са фъчни и поздрави. Специално за Слави, за всички вас и за целия персонал на бенда, както каза една известна ваша гостенка, ще изпея песента «Една българска роза от сърце». Я вземи апарата да разваля песента. Чакай, чакай.
Пазар, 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 пазар.